Това е моята любима книга от поредицата Дневникът на един Дънлю от автора Джеф Кини. В нея едно момче разказва за ежедневието си. Искам да препоръчам тази книга на моите съученици, защото е много интересна и забавна. Сега ще ви прочета един откъс от забавните истории на момчето. 2 дни след началото на ваканцията, Родрик, брат ми, ме събуди посред нощ. Каза ми, че съм проспал цялото лято, но за щастие съм се събудил тъкмо на време за първия учебен ден. Може да ви се струва доста тъпо да се хванем на това, но Родрик беше облечен за училище и ми беше нагласил будилника в 1 сутрин. Освен това беше дръпнал завесите, за да не мога да видя, че навън е още тъмно. След като Родрик ме събуди, просто се облякох и излязох по стълбите, за да си направя закуска, както всяка сутрин преди училище. Повод деня на книгата искам да ви предложа книгата "Това се случи на 35 май", написана от Ерих Кестер, който е роден в Дрезден през 1899 година и почина през 1974 година. Той е бил автор на много детски романи. В книгата се разказва как едно момче на име Конрад отива на гости при чичо си Рингелхут. Конрад е трябвало да пише за южните страни и чичо му предлага да отидат в южните страни. На път към там те срещнали говорещ кон и така те прекарали много приятно време. Поради 23 април, ден на книгата и авторското право, аз съм решил да ви препоръчам тази книга "Приключенията на Пинокио", написана от Карл Колоди. Тя ми беше много интересна. Прочетох я само за 4 дни. Прочетете я и вие, няма да съжалявате. Там се разказва за едно момче, което е направено от дърво и неговите приключения свършат чак до края на книгата. Да не забравяме, че е малко палък. Така, аз ще ви разкажа как е бил създаден Пинокио. Един ден майстор Череша, понеже е бил дърводелец, е отишъл да си вземе дърво. Обаче той като е започнал да го удря с чук, се е чул: "Ао, стига, не дей, боре!" Той се е огледал из цялата стая, но нищо не е видял. Изведнъж погледнал дървото и какво да види? Овце. Поради Световния ден на книгата, аз избрах да представя книгата Хари Потър, написана от Джоан Роулинг. В нея се разказва за Хари Потър, училището, което учи, и магиите, които прави. Това е първата книга от поредицата. Книгите са 9 общо. Нямам търпение да прочета всички останали книги от литературната поредица. Хари Потър е главният герой, който дава името на поредицата. Той е сиромашко момче, а поредицата е написана и преведена още на 65 езика. Сега ще прочета отказ от текста. Като обърна плика с разтреперана ръка, Хари видя печат с червен восък, изобразяващ герб, голяма буква Х, заобиколена от лъв, орел, язвец и змия. Здравейте, казвам се Виктория Иванова и съм ученичка от 5 Б клас. Искам да ви представя моята любима книга, която се казва "Нящо", и писателят е Дейвид Уолямс. Писателят с неизчерпаем хумор. Както може да видите по корицата, книгата е изключително интересна, а сега ще ви прочета и какво гласи историята. Това е историята на едно дете, което имаше всичко, но искаше още. Само още едно нящо. Ако на вас ви се струва интересна, може да я намерите в интернет. Мен лично много ме впечатли и много се забавлявах, когато я четох. И благодаря за вниманието. Това беше от мен. Здравейте! Това е моята любима книга и се казва "Ан" от фирмата Greenbells, авторът ме е Луси Монтгомери. Разказва се за брат и сестра, които имат нужда от помощ в фирмата. Решават да осиновят момче от сиропиталище. Каква ще е изненадата? Ще научите, когато прочетете роман. Обичам я, защото ми е първата прочетена книга като роман.
Здравейте, това ми е моята любима книга. Казва се Перси Джаксън. Авторът ми е Рик Риордан. Обичам я, защото фантастиката в книгата много ми допадна. Разказва се за едно момче, което е бързо изхвърлено от училище за пореден път. Напоследък започва да се случва много странни неща за древногръцки богове. Перси се бори за истината. По повод 23 април искам да прочита тази книга на моите съученици. Моята книга се казва Кръци на книги. Авторът е Димитър Короджиев. Харесвам я, защото в книгата има интересни, тъжни и весели моменти. Аз научавам много неща от тази книга. В книгата се разказва как над 10 крадци се опитват да откраднат над милиони книги, но никога не успяват, защото са хванати винаги от различни хора. Примятам банкнотата в джоба си и вървя към къщи. И най-внезапно ми дожалява за Методи. Не е ли наистина ужасно да мислиш постоянно за пари и това да те измъчва? Никак не го разбирам. На мен парите за нищо не ми трябват, освен за книги. Все пак купувам си сега пакетче с фастъци. Казвам се Насви Взерджан, ученичка от 6-я клас в основно училище Христо Ботев, град Исперих. Във връзка с Световния ден на книгата и авторското право искам да споделя моята любима книга, която се казва Оливър Твист, написана от Чарлз Дикънс. В тази книга се разказва за живота на едно момче, което е сираче. Той преживява ужасно детство посред крадци и наивни хора. Моят любим цитат от книгата е Some people are nobody's enemies but their own. Преведено, някои хора са ничии врагове, освен себе си. Препоръчвам моята любима книга на всички малки и големи ученици. И само този, който не е докоснал книга, не знае какво изпуска. Във връзка с Световния ден на книгата и авторското право, ви препоръчвам книгата Ян Бибиян, чието автор е Елин Пелин. В нея се разказва за невероятните приключения на едно хлапе, който от най-големия немирник в града си, след поредица от премеждия, се превръща в един добър и отговорен младеж. Препоръчвам ви книгата, за да можете ви да се пренесете във вълнуващият и вълшебния свят на приказките. А моят любим цитат е: чоплеше немирната му душа и не му даваше спокойствие. Тоя ден не му се отдаде да направи никаква пакост. Без успех останаха всичките му лоши замисли. Здравейте, приятели, аз се казвам Мелис. Днеска ще ви запозная с един приключенски роман, който се казва Дивото зове. Автора на Дивото зове се казва Джек Лондон и ви препоръчвам, защото е много хубава книга. Дивото зове е любим приключенски роман от американския писател Джек Лондон. Той разказва за южнешкото куче Бък, което попада в Дивия север. След много битки с природата, теглена на тежки шейни и сблъсъци с алчни хора, кучето попада при Джон Тортън. Бък е верен на стопанина си, но дивите му инстинкти често наделяват. Един ден кучето се връща от лъв и намира стопанина си убит от индианците. След тази случка Бък се присъединява към глутница вълци, но цял живот си помни любимия си стопанин. Поради Световния ден на книгата, аз реших да й представя моята любима книга и да ви я препоръчам. Тя се казва Изкуството на войната и нейният автор е Сун Цзъ. Ако погледнете какво пише в нея, навярно ще си кажете: за какво ми е това? Не ми влиза в работата. Някакви си военни тактики. Но не, ако наистина се загледате какво пише, ще разберете, че това е доста полезно. Например, не се е случвало някоя страна да извлече полза от продължително водене на война. Войната може да е конфликт и някакъв спор. Тоест, в тази книга има доста мъдри неща и заради това тя е моята любима книга. Благодаря ви за отделеното внимание.